Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. Зная, че сте любители на красотата и на естетиката и затова много държах да ви покажа моя пореден пъзел. Картина на Клод Моне, която самата аз никога не бях виждала досега и когато я наредих, много и се зарадвах. Прекрасна картина. Тя след 5 минутки ще отиде за подарък, но не на Жулинка, която тук и тя и се наслаждава, а ще отиде за подарък на една моя скъпа приятелка. Прекрасна е картината, нали? Пишете в коментарите дали ви харесва. А вече съм се подготвила и със следващия пъзел, който отново е за подарък, но не на Жулинка, а на моята следваща приятелка с буквичката П. Жули, нали така, мам? Да. Слънчеви приятели, хубав ден на всички!